Готови ли сте, приятели? Мечо, оркестър, барабани, пускайте! Обаче не е тази песен. Другата песен пусни. Ачо, другата песен. Не беше тази песен. Мечо, пусни ми песен за душата. Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая. За много години желая ви много успехи през тази година. И това е първият ми видеоклип за тази година. Ромите. Кои са ромите, приятели? Сигурен съм, че по-голям процент от вас не знаят кои са ромите. Къде са родени, откъде идват. Много малък процент от хората знаят, че историята на ромите започва още от 6 век. Това е много интересен народ, приятели, преминал през много трудности през годините и през вековете. И днес ви моля да останете с мен до края на видеоклипа, понеже ще разберете много интересни факти за този народ. Мечо, пускай! Приятно гледане, приятели! Ромите са в състояние да изнадват и удивяват. Тази нация е известна по целия свят, но мнозина нямат представа откъде идват те на нашия свят. Междувременно ромите могат да се похвалят с невероятна култура и обичай, без преувеличаване. Ромите са се заселили по целия свят. По-голяма част от тях живеят в САЩ, но най-вече те са се заселили в Европа. Съставляват значителна част от населението на различни страни, образувайки общности и съюзи. Смята се, че ромите частично произлизат от Индия, докато има и версии, в които се твърди, че идват от Египет. Странното е, че египтяните ги назовават англичани или испанци. В средата на 18 век европейски учени са успели да намерят доказателствена база, че ромският език идва от класическият индийски език – санскрит, който показва и доказва за индийското им произхождение. Антропологическите данни, по-специално информацията от кръвните им групи, също показват и доказват индийският им произход. Тяхната история започва още през 6 век. Малка група индийци са били пренаселени, които са били дадени на падишаха от персийския цар. Освен това, историците и ромите не са съгласни много с това, поради ред причини. Не е известно какво точно се е случило между 6 и 15 век с тях. Твърди се, че част от ромите са се пренаселили в Палестина, а други в Египет, но в Европа те са пристигнали чрез Византия. Вкореняването на ромското население в Европа е било улеснено от лоялното отношение на властите, но за огромно съжаление, самите роми могат да бъдат наречени вечни скитници, защото те винаги са напускали населената от тях територия, тъй като са били принуждавани. Например, по време на разрушаването на Византийската империя, кризите в средновековна Европа са породили много противоречия в обществото, включително по отношение на ромите. Те са били готови да направят всичко, за да се запазят земята, на която са се населили. И именно всичко това е накарало ромите да започнат да крадат и да се превърнат в жесток народ. Масово гонене на народа, репресии, заклемяване на деца и жени са довели до криминализирането на ромите. Поради трудностите им в живота, ромите са били принудени да се крият в горите и пещерите, което е направило слуховете за тях само по-ужасни. Едни от най-популярните слухове в Европа са били, че те са канибали и вампири. Ромите са били обвинявани в отвличане на деца, поклонението им пред зли духове, приписвало им се магиосничество и връзка с тъмни сили. Тези слухове са можели да избегнат само онези, които са служили в армията или са
станали слуги или общи работници. По този начин ромите са се спасили. На техните семейства им е било обещано да се оставят на мира. Когато Европа е започнала да излиза от продължителната криза, имало е нужда от нова работна сила. Индустриализацията е изисквала все повече и повече трудови ресурси, така че масовото преследване на ромите е спряло. Благодарение на това, ромите са започнали да работят в търговията, да развиват занаяти. Част от тях са работили в селското стопанство, а някои са станали танцори. В Източна Европа, ромите са се оказали под влиянието на османците. Ако унгарският крал на времето, Сигизмунд, е бил лоялен към хората и ги е освободил от данъци, то Мехмед II, напротив, той се е опитвал да обложи колкото е възможно повече роми с данъци. Изключения са правили само тези, които са били в армията и ромите, които са живели в крепостта. Но като цяло османците не са били враждебни към ромите, докато източноевропейските народи са започнали да твърдят, че това са поддръжници на турците. В императорска Русия ромите са получили възможността за равни права с останалите граждани. Благодарение на това те са развивали своите музикални и танцови таланти и са се превърнали в уважавани личности. Голяма част от тях са станали и търговци. В Съветският съюз са се опитвали да запознаят ромите с населението, представяйки ги като хора с нова култура, публикувайки литература на руски език и привличайки деца от ромски произход за обучение. Ромският език е от индоарийската група, която е изключително сложна и изучава областта на научните изследвания. Интересно е, че част от ромският речник е успял да проникне и в руската реч. Сред американците и англичаните ромските думи също са успели да влязат в речниците им. Има голямо влияние на ромският език върху испанския. В САЩ и Канада главно живеят роми, излезли от Съветският съюз и бившите социалистически страни. Тук трябва да отбележа високото ниво на асимилация. Много роми се чувстват страхотно в съвременното общество на САЩ и Канада и живеят като всички останали. В Турция ромите живеят в общности. Основно печелят прехраната си с музика и танци, продавайки дрехи, храна и цветя. Ромите в Латинска Америка, Испания и Португалия, значителна част от тях работят в автомобилния сектор. Сред ромите има изключително високопоставени личности – учени, писатели, композитори, музиканти, певци, танцори, актьори, режисьори, спортисти, политици, мисионери, свещеници, художници и скулптори. Например, британският боксер Тайсън Фюри, футболистът Златан Ибрахимович, Чарли Чаплин и Елвис Пресли са известни по целия свят със своите ромски корени. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Някой от вас знаел ли е тези факти за ромите? Ако някой от вас ги е знаел, то долу в коментарите споделете вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар, за мен е удоволствие да прочета вашите коментари, също така да ви отговоря. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Пожелавам ви много щастие и успехи през новата година. Всичко каквото си пожелаете да се сбъдне. Мечо, Стефи, пускайте! Чао, приятели! И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове.